вечер, госпожи и господа! Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители! Добре дошли на 51-то поред грандиозно бойно шоу Max Fight! Аз съм Пламен Маринов и тази вечер имам честа да бъда с вас. Уважаеми гости, уважаеми телевизионни зрители, започваме без повече бавене първата среща тази вечер. Тя ще бъде по правилата на професионалния бокс категория до 76 кг. Супер мидълвейт двубой с продължителност 6 рунда по 3 минути. Вашите аплодисменти за боксьорът от синият ъгъл Евгений Борисов! Очакваме Евгений Борисов, аплодисменти за неговото поле в червения ъгъл. Владимир Георгиев! Борисов е вече на ринга, в момента очакваме Владимир Георгиев. Уважаема публика в синият ъгъл, разпознаваем професионален боксьор, представител на Бобов Дол, който е записал своята професионална визитка 4 победи. Моля, приветствайте Евгений Борисов! Негов опонент в червения ъгъл, представител на град Бургас, който вече притежава 8 победи на професионалния ринг. Вашите аплодисменти за Владимир Георгиев! Рефер на този двубой ще бъде Антонио Григоров. Започват срещите от основната файт карта за вечерта. Max Fight 51 стартира с блъсък по правилата на професионалния бокс. Владимир Георгиев срещу Евгений Борисов. Да кажа и за зрителите, които се включват сега в нашия ефир на живо, че при нас гостува в коментарното студио едно истинско величие в треньорското поприще на бойните спортове, Делян Славов. Отново за мен е уважение да си тук при нас. Благодаря за топлото представяне. Здравейте на зрителите на Нова спорт и Max Fight на живо в основната файт карта. Начало на първата среща. Да се възползвам, че съм в телевизионния ефир и да поздравя дъщеря си Белослава. Здравей, тате. Тя гледа всяка гала, дори много често присъства. Да кажем нещо интересно за Владимир Георгиев, освен че от Бургас. Да. Знаеш с кого е студент? С кого? С Александър Петров. Така заедно са учили, тренирали дълги години. Не знаех, между другото не знаех. Да съм полезен нещо и аз с интересен факт. Да. Направи впечатление той с изявите си в предишните участия на Max Fight, най-вече с обхвата на удара, осъзнаването на своя обхват на удара. Знае сякаш точно къде завършва неговата ръка. Според мен бързо израсна, за няколко мача израсна и сякаш приоткри наново желанието си за професионален бокс и за сериозно представяне, тъй като той винаги е имал много данни и винаги му е придържана. Айде да не използваме такива думи, бляскава кариера, но добри успехи. И като че ли настъпи неговото време да разкрие потенциал и го доказва в последните мачове. Преди известно време ходихме да снимаме филм за Станимира Петрова преди Странджа. Владимир Георгиев стоеше в залата, поздрави всички от екипа ни, държа се супер възпитано и интелигентно, без въобще да си придава някакъв вид важност, без да изчака да свършим с снимките и чак тогава си започна на тренировката, направи ми изключително добро впечатление. Ами, добрите спортисти, да използвам момента да кажа, че това, че са... Тук обаче тежка изнадаща, така наречената дясна балтия, изтърва Влади Георгиев, но не успя да бъде тежко ударен. Първи момент се стори малко по-сериозно попадението, но като че ли беше по-леко.
Та, спортисти като Влади Георгиев, като Александър Петров, който ги е срещал малко по-близо, именно това ще забележат, че те са много земни хора, така наречените добри момчета, които поздравяват всички, няма капка вискомерие в тях, отиват, тренират си, поздравяват и познати и непознати, биха помогнали на всеки. Много пъти сме си говорили и включително с Станислав Бахчеванов на тази тема, че всъщност това те прави, може би, завършен спортист и голям шампион. Там е разликата, тъй като млади състезатели, които гледат по-американския вид на спорта, излизат с идеята, че трябва да бъдат лоши, да правят някакви неща, които не им отиват най-малкото. И аз съм твърдо против. И това е едно от условията да се занимавам с състезатели. Условието е това да не го правят. При мен има малко неща, които забранени, това е едно от тях. И първо трябва да създаваме хора, които да подчертават какво искаме ние да покажем от нас. След това вече те да изградят себе си в очите на хората. Точно това казва и Къс Демато в историята, която е разказана за живота на Майк Тайсън. Той казва точно това, че всеки може да направи един добър спортист, да произведе един добър спортист, но е много трудно да се направи добър човек. Добър човек е друго. Още повече, когато работиш с състезатели в бойните спортове, те са малко по-своеравни, малко по... Ами, има всякакви видове в бойните спортове, по-проблемни, по-непроблемни. Има хора, които не осъзнават колко е трудно да вземеш едно младо момче, което има по-тежко детство и да му овладееш и емоциите и да го канализираш в дадена сфера. И това момче, нали, то като едно клише, но след това се променят. Дават се сметка за какво са били, какво искат да бъдат. И всъщност това е по-ценното за един треньор да види, че създава един човек, който, разбира се, може да стане и успешен спортист. Но за всеки треньор, според мен, би било по-ценно да има качествени хора около себе си, с които да се гордее какви личности са и вече да се работи за професионални изяви. Така наред има една малко по-груба фраза в нашия жаргон, но с лекета не може да се работи. Буквално. Завлязахме един интересен първи рунд, между другото, на боксовия двубой. Малко се увлякахме в друга тематика. Доста оспорван първи рунд се получи. И ми се струва, че Влади Георгиев хвърля малко захранка на съперника си, като че ли му дава повече време да се разгръща, за да го хване подготвен в контратака. Аз мисля, струва ми се, ти ще кажеш дали съм прав, че редува, сякаш е на периоди неговата игра, редува настъпление с след това анализиране на действията. Предизвика го, прави някаква атака, за да предизвика ответна реакция и да види кое използва като оръжие, за да може да тактически да подготви сериозна контратака. Виждаме, че се насочва да атакува областта на гърдите, като че ли иска да секне въздуха на съперника си, за да може да стане по-предвидим. Размина се тук левия паркът на Борисов на сантиметри. Паркътът беше много бърз, да. А още по-бърза беше реакцията на Влади, тъй като мисля, че... тук изтърва обаче. Тук изтърва. Ляв прав в главата на Владимир Георгиев. От непосредствена близост беше това, с почти пълна сила. Като че ли подсили ситуацията и дистанцията, в която се намира, и оттам дойде този проблем. Той беше тръгнал и да прикляка, така че допълнително. Скоростта на приклякането и на избягването на тура, като че ли не бяха на нужното ниво, сякаш го предизвикваше да бъде ударен, но не успя да избегне в последния момент, както остана със съперката. Ето сега тук добре избегна крошето с добра реакция, но като че ли се хлъзна. Да, подхлъзна се, стъпи лошо с десния крак. Дано да не си е контузия обглезена, защото стъпи много лошо. Да, стъпва като че ли само на пръсти сега на десния си крак. Надявам се наистина да не видим преждевременен край на срещата заради нещо подобно. Да. Може би сега с раздвижването следващите секунди ще премине това изтърпване, което се получава при усъхване на глезен.
Това би било проблем за него, заради гарда, който той заема обичайно и поради факта, че от десния крак тръгва силата на удара му. Именно, той е с малко по-широка, с по-широка стойка и едно изкълчване в десния крак много ще му намали опциите за движение. На три пъти избегна ударите на съперника си Евгений Борисов, сякаш пък сега той вече разучи как действа Владимир. Това самочувствие след доброто начало и след този ляв прав, като че ли обърна малко настроението в играта му и диктува този втори рунд, успява да намира пролуки. Сигналът чухме за оставащи 10 секунди. Дясно круше, още едно дясно круше в главата. Влади успява да проследва добър удар сега. Интересен рот, много интересен рот се получава и самият двобой е много интересен. Много е успорван, има и тактическо надлъгване и физическо надлъгване. Са мощни състезатели, физиката им е подобна на ръст и не си позволяват да бъдат в отворен гард прекалено дълго. Сега наставленията са много важни. След един-два такива равни рунда е много важно точните и кратките наставления и да бъдат приети от боеца, който слуша. Според мен това е едно от най-трудните неща, ти ще кажеш. Това е най-трудното нещо. Защото до този момент боеца е получавал удари, изтощение. Едва ли в първите секунди дори осмисля това, което му казваш? Ами то в първите секунди не е много хубаво да се говори, тъй като първите секунди просто раздишват, взимат си едни 10-15 секунди въздух, за да могат да осмислят, да чуят какво говорят в ъгъла. След 10-15 секунда е по-лесно до усвояване на информацията. Тя трябва да бъде много точна, кратка и ясна, тъй като 60 секунди не е много време, а трябва да бъдат направени основни настройки понякога. Окръжителни възгласи от ъгъла на Борисов с последвани от точни указания какво точно трябва да прави. Да, ще трябва да внимава с главата как действа Борисов. Опита се да се предпази от набезите на Владимир Георгиев по начин, по който не се понарави и на Антонио Григоров. Мисля, че Владимир Георгиев рязко смени тактиката в третия рунд. В първите два рунда се насочваше към корпуса на съперника. Мисля, че сега започва първо ударите към главата и тогава ще премине надолу, тъй като видя, че бива засичан. Мисля, че това е било една от основните промени в ъгъла, които са му подсказали. Прави впечатление, че когато отстъпва назад за първи път с първата си крачка, Георгиев сваля много дясната ръка. Ако съперникът му забележи, това може дори да стигне до сваляне на земята. Ето, още веднъж по същия начин. Да. Това е като бък в играта, бък в системата. Тези неща се чистят. Как успяваш да изчистиш такъв един навик от боец, който виждаш, че това е нещо, което той, дори да му даваш правилните указания, той продължава да го прави? Това се чисти много дълго време с насочена работа в залата. Изисква доста отделяне на време на подобен род елементи, но не трябва да бъдат подценяване, че са леки проблеми, че са малки грешки, защото с времето закоравява тази. Става един лош навик, който много трудно може да бъде изкоренен. Както аматьорския оборот на въртенето на ръката, да речем. Именно. Колкото по-бързо съперникът ти схване ритъма на твоята игра, толкова по-лошо за теб. Хване ли ти ритъма, ставаш лесен за засичане, което в модерния спорт е основна цел на повечето бойци. От по-висок калибър да хванат ритъма и да те засекат, защото на засечка стават най-тежки нокаути. Дори да не се получи някакъв нокаут, едно размотаване на главата за 5-6 секунди са много време. Поумори се и Владимир Георгиев. В този рунд той изразходи огромна част от енергията си. Реши този трети рунд да го взима на 100%. Просто мисля, че много иска третия рунд да бъде негов. Явно има съмнения за първи и втори рунд и иска да си гарантира, че този трети рунд няма да отиде в сметката на съперника му. Докато при Евгений Борисов забелязваме малко по-пасивен трети рунд, като че ли пък той е уверен от предните рундове и взима кратка почивка. Прави ми впечатление на защитата на Евгений Борисов. Той използва много добре познатия похват с дигането на рамото. Да, използва този похват, обаче открива
корпуса в момента. Явно е поизморен и не успява да затвори добре тялото от другата страна. Не знам дали Владимир Георгиев успява да види. Единия вижда, дали единия вижда продуктите на другия. Отстрани е по-лесно се вижда. Затова са и настройките на рунда. Не съм сигурен дали Евгений Борисов след вторият рунд не обърка малко въздуха и дишането, защото този трети рунд беше доста пасивен. Не успя да намери точни удари, докато Владимир Георгиев, като че сдигането на темпото, успя да налучка и правилния ритъм и правилната дистанция. Малко промени дистанцията. Виждаме, че нещо се случва в ъгъла на Евгений Борисов. Спалят ръкавицата на Евгений Борисов. Това може да бъде единствено продиктувано от отказане според мен. Не мисля, че е нещо друго. Много трудно диша той, вероятно просто са преценили от неговия щаб, че няма смисъл да продължават. Като че ли вторият рунд тръгна с повече разход на енергия и този трети рунд, когато Георгиев вдигна темпото, беше и финален за мача, среден за 6 рунда все пак. Сега ще чуем и официално от водещия решението на съдиите. Да, доколкото може да разпознаем, точно на това се дази, сега вече да чуем. Уважаеми телевизионни зрители, уважаема публика, победител в тази среща, поради отказване на противника, боксерът в червения тъгъл, Владимир Георгиев! Не може да кажем, че този двобой беше спечелен с тактика. Просто в правилния момент се вдигна темпото от Владимир Георгиев и успя да изтощи съперника си. Но ето, тук завлязахме нещо друго. Физическа подготовка беше достатъчно на ниво, за да издържи поемане на тежки удари и да продължи след това. Добър вечер на всички. Малко съм изморен, не мога да събера мислите, но искам да благодаря на всички, че се отделиха от времето и парите да дойдат да ни подкрепят мен и другите файтери. Искам специално да благодаря на моя личен тренер Светослав Христов от DS Sport Club. Също искам да благодаря на моя тренер от Победа Бургас, Калян Димов, Младен Илиев. Също тренера ми от днес сега е тук, Бад Боби. И също на моите спонсори от Pounce Bet, Тони, хората, които ми помагат DS Sport Club, всички учат спаринг. Лека вечер, успех на всички. И благодаря на Max Fight, че ме поканиха отново. Ако има титла на Max Fight, искам да се бия за нея. И по-късно за титлата на България. Благодаря.